Здравейте, приятели, и добре дошли в новия влог. Както виждате, вече пътуваме. Имаме още около половин час път. Зад може да видите и багажа ми, който е много. Както видяхте, сега съм на летището в Хан. Летя за България днес, тъй като утре съм на лекции. Имах много проблеми на летището, като ми заминаване е свързано с много проблеми, но ще ви разкажа като стигна, ведно всичко друго да си е наред. Имам още около час и половина-два до полета и сега си чакам. Тук това летище е много малко и дори няма някакви фризона, която да мога да убия някакво време. Най-накрая пристигнах. Тук очилата са ми се отбележили, че цял ден бях с тях. Много съм изморена и сега ще си взема един душ набързо и си лягам, защото просто съм скапана. Нямах много приятно пътуване, но поне не го усетих много. Гледах някакви клипчета, обработвах влога, който вече сте видели. Така че, ако не сте го гледали, може да отидете в описанието и да го видите. Ще си разопаковам малко и багажа, защото утре ще ми се спи прекалено много, за да мога да мисля и да разсъждавам. Също така, за утре имам няколко неща, които трябва да свърша, освен университета. Много се вълнувам, че ще видя моите приятелки от университета, които някои не съм виждала от септември, други от ноември. Вълнувам се и за новите предмети, които ще учим, но за всичко си има време. Ще ви държа в течение абсолютно всеки ден. Приятели, здравейте! Сега чакам моята приятелка, защото закъснявам. Аз също закъснявам. Лекциите са започнали преди 5 минути. Но тайната на хората, които закъсняват, е да си намерят приятелки, които закъсняват повече от тях. Това е мисълта на деня ми. Вчера не знам какво снимах, честно казано, тъй като определено не беше моя ден, много ми се спеше, бях много изморена, косата ми е много бухнала, но да. Не се накадрих от методите в TikTok. Сега съм готова и ще тръгвам към университета. Отново закъснявам, разбира се, но това не е нищо ново. Но така или иначе, първите 15 минути са най-сложни и аз просто ги пропускам. Здравейте! Тук сме с моите приятелки от университета и свършихме лекции и дойдохме в Хепи да хапнем. Вече сме в София, в столицата. Много е хубаво тук. И поздрави на всички последователи от Русе. От Руси! Христи, най-яката блогърка, последвайте я всички. Абонирайте се, лайквайте, защото трябва да очаквате много интересни клипове от нея. Целувки! Важното е да лайквате! Да лайквате! Здравейте, ние сме на университет. Много пише, много направо с къса пише. 30 страници. Да, Софийски университет. В университет за днес бях навън малко, тъй като исках да се видя с едни мои приятели. Това отидох до една сладкарница, Вила Русич се казва, която моята приятелка много ми хвали и си взех една торта. Сега ще ви покажа как изглежда и ще я тестваме заедно, за да ви кажа дали си заслужава да отиде. Тортата е Линд и изглежда по този начин. И сега я тестваме. Тортата 10 от 10, буквално е все едно ядете шоколадови бомбони на Линд. Уникална е. Много ми хареса. Определено трябва да пробвате. Вече е малко по-късно. Аз до сега обработвах видео. Качва се в момента. И сега мисля, че е време да си почина малко. От началото на годината имам цел, която е да чета по една книга на месец.
За януари вече съм прочела една книга, но това не пречи да започна да чета нова книга. Една от моите приятелки от университета ми даде да прочета тази книга, тъй като каза, че според нея би ми харесала. Книгата се казва "Войната на вдигнатия капак на тоалетната чиния". И аз горе-долу знам за какво става въпрос. Мисля, че ще ми е много интересна. Мога да споделям мнение, след като я прочета. Но много не снимам, докато съм тук. Но просто деня ми е много забързо. Ходя на лекции сутринта, по обяд свършвам. След това отиваме на обяд с момичетата, говорим си. И като цяло си прекарвам много приятно. Искам да се наслаждавам колкото се може повече на тези моменти, тъй като не съм си често в България. Днес приключихме с един от предметите, които имах. Това беше историята. Като цяло ми беше доста интересно, като изключим факта, че изписах 30 страници, сигурно и повече. Да. Който е казал, че педагогиката е най-лесното нещо, което можеш да запишеш, в грешка е. Чих видеото, което трябваше да кача днес и съм много ядосана, защото се оказа, че съм използвала музика, която е копирайтната. Но не съм могла просто да използвам тази музика и още не съм видяла, че това е копирайт. И сега части от клипа ми са с много лош звук, където е било точно музиката, но да, вече е качен. При някаква причина видеята не могат да застават на голям екран. Не мога да си обясня защо. Наистина не знам какво е станало с това видео при самото качване. Но това е, което мога да направя. Дадох всичко от себе си да оправя копирайта. Не стана и затова да махна самото аудио беше най-добрият възможен вариант за това. Здравейте, вече е събота. Нещо се разболявам сякаш, тъй като ми боли гърлото, но просто всички от университета са болни и някакси беше неизбежно да не се разболея. И сега всъщност съм готова и отивам на предмета, който имах и вчера, който много ми харесва. Казва се педагогическа психология и е страшно интересен. Имам да правя страшно много проекти за него самоче, но това е. Тъй като днес съм от малко по-късно, от 9:15 съм. Пак ще закъснея, тъй като се отпуснах, тъй като си мислех, че имам повече време, но пак се оказа, че нямам време и тръгвам по-късно. Но да, за днес нямам никакви други планове. Преподавателка ни пуска около 4 часа и ще видим дали няма да отидем някъде да пием кафе, но не е сигурно. Но да, сега тръгвам, тъй като закъснявам. Днес е неделя и отивам на университет. Дори и в неделя имаме, да. Малко е шумно, тъй като съм на булевард, но исках да кажа, че днес предстоят малко по-интересни неща и се надявам днешния ден да е малко по-интересен от останалите. Само отивам на университет, прибирам се и лягам да спя. Това е. Също така, откакто съм в София, времето е много хубаво и съм много щастлива за това. Валяло е само един ден, има слънце всеки ден, така че е много хубаво. Свършихме университет и дойдохме да обядваме в гората. Тук съм с моите приятелки. Сега дойдохме до мола да разгледаме дали има нещо интересно. За сега няма. Бяхме до Зара и си харесахме някои неща и много добри попадения, въпреки че беше малко лудница, защото има някакви намаления и е неделя и да. Той е голям. Я дай да го колко е голям. Нашата приятелка каква чанта има, защото съм най-добрата кака на целия свят. Так му се прибрах и ще сядам да уча, тъй като трябва да предам някои неща за утре. Ще завърша влога тук, тъй като утре искам да започна да снимам нов влог, тъй като предстоят няколко интересни неща, които ще се случат. Стои и една промяна, която ще се случи съвсем скоро и ще разберете много скоро за нея. Благодаря ви, че гледахте този влог. Надявам се да ви е бил интересен. Може да се абонирате за канала ми. Благодаря ви! Чао!